Хей, здравейте, инвеститори, как я карате? Днес създадох това видео, тъй като много хора ми зададоха въпроса как да си закупят биткоини, къде всъщност да ги колекционират, как става целият този процес, сложен ли е той всъщност. Първият път, когато и аз се научих на това нещо, ми се струваше доста сложно, но сега в момента е като детска игра. Затова нека да ви покажа как да си закупите биткоин. Значи като начало създадете профил в своят xapo.com, това е вашият портфел или така нареченият платежен процесор, в който вие ще си колекционирате вашите биткоини. Те там са на сигурно място. Можете също така да си поръчате и карта от xapo.com. Те предлагат дебитна карта, с която вашите биткоини, когато тръгнете да пазарувате, те се обръщат автоматично в валутата, която вие желаете, т.е. долари, левове и така нататък. Така, нека да пристъпим към закупуването на биткоини. За тази цел отиваме в сайтът crypto.bg. Аз вече съм го отворил, заредил съм го. Така, натискаме сега на купете биткоин, ето тук. И сега ни пита каква е сумата, която искаме да закупим в биткоини. Нека аз да закупя около 390 лева. Това са 0,3807 биткоина. Така, даваме продължи. И ни пита сега как искаме да заплатим. Значи имаме няколко опции за това как ще закупим нашите биткоини. Лично аз, този, който препоръчвам, е чрез банкомат. Лесно е. На касата на EasyPay цената е същата, но ще трябва дълго време да обяснявате най-вероятно на хората, които работят там, тъй като не всички са запознати. Също така имаме опцията чрез epay.bg, чрез банков превод, нали? Но чрез банков превод ще ви вземат за превода, който ще направите, ще ви излезе доста по-скъпо, затова аз препоръчвам на банкомат. И днес ще покажем именно на банкомат как става това нещо. Избираме на банкомат. Така. И тук сега ни пита какъв е биткоин адресът за получаване. И имейл адрес за връзка с вас. Значи тук аз въвеждам моят биткоин адрес, който ще получа моите биткоини. Затова отивам в xapo.com. Отивам на Wallet. Ето тук. Ето така. Ето това е моят адрес. Копирам моят адрес, на който ще получа моите биткоини. Така. Въвеждам го ето тук. Въвеждаме отдолу и имейл адреса, на който ще се свържат с нас. Веднага след като ние платим на банкомат, след може би около 15, 20 до 40 минути, вече нашите биткоини ще са в нашия портфел в xapo.com. Така, въвеждаме имейла си. Така, уверяваме се, че всичко е точно. Даваме продължи. Таксата на ePay на тази сума е 4,68. Ако сте заявили количество биткоини така, ще бъде добавен към левовата сметка. Така нататък. Споделяме принципите на сайта. Така, купувам биткоини за 390 лева. Цъкаме продължи. Плащане през банкомат. Ще ви спратим, нали, биткоините на адреса, след като заплатите 390 лева чрез банкомат. Данните за плащане са изписани в дясно. И сега това е номера на търговеца и кода за плащане, което ние трябва да платим, и нашите биткоини ще пристигнат в нашия портфел. Това е, приятели. Сега ще отидем на банкомата, за да заплатим. Ще ви покажа как става това. Така, приятели, вече сме пред банкомата и сега ще направим своето плащане, за да закупим своите биткоини. Аз съм си записал кодът на търговеца и кодът на плащането на листчето и сега ще направим плащането, за да получим нашите биткоини. Караме картата. Така, избираме български и след това избираме други услуги. Ето тук сега избираме BPay услугата, за да заплатим на търговеца. Така, тук сега не иска кода на търговеца. Въвеждаме кодът на търговеца 6 0. Така. И след това номер на фактурата, т.е. кодът отдолу. 1
2, 8, 7. Така, въведохме го. Натискаме Enter. Желаем разписка, да. Така, въвеждаме си нашият пин код. И въвеждаме ОК. И това е, приятели. Сега изчакваме, за да се направи транзакцията. Така, 390 лева плащане на търговец. Ето виждате, закупуваме биткоини за 390 лева. Плащаме и изчакваме един момент. Ето, регистрирано е плащане за 390 лева. Това е, приятели. Нашите биткоини до 20 минути ще бъдат в нашия биткоин портфел, в нашия платежен процесор. Добре, връщаме се обратно на нашия компютър, за да проверим нашите биткоини, дали са пристигнали в нашия wallet, в нашия портфел. Вече сме в xapo.com, отиваме на нашия wallet, за да проверим. Така, ето виждаме, нашите биткоини са пристигнали 0,376 биткоина. Това е на стойност 390 лева биткоини. Отиваме и на нашия имейл, който въведохме по време на поръчката. Ето виждаме, от xapo.com сме получили 0,3762 биткоина. Ето виждаме, дори от CryptoBG са ни изпратили имейл за това, че нашата поръчка е завършена и нашите биткоини са получени успешно. Това е, приятели. Много се радвам, че имах възможността да ви покажа този метод, как да си закупите биткоини. Ще се видим в някои от следващите видеа. Чао, чао!